На 12 април, когато отбелязваме Международния ден на авиацията и космонавтиката, пред сградата на областна управа ще се проведе протест срещу начина на работа на бургаското летище. Организатори са от гражданско обединение Бургазлии, а участие в него ще вземат браншови организации, граждани и представители на общините от югоизточния регион. Исканията са за целогодишни и редовни полети, устойчива стратегия за развитие, привличане на чартърни и нискотарифни авиокомпании, както и оптимизация на строителните дейности на територията на летището без дългосрочни прекъсвания на работата му. Според организаторите, през есента предстои ремонт, който ще затвори летището за 6 месеца, а това ще бъде пагубно за икономиката на региона. Миналата година с каузата за осигуряване на условия за целогодишни полети се заеха кметовете на засегнатите 13 общини, като инициатор е градоначалникът на Поморие Иван Алексиев. За тази цел бе създадено сдружение с нестопанска цел за създаването и финансирането на специален фонд.